Намираме се в УМБАЛ Царица Йоана Исул. При мен вече е доктор Нина Шишенкова, алерголог. Ще си говорим за сезонните алергии. Здравейте! Здравейте! Добре дошли при нас! Много благодаря за гостоприемството. Кажете ми, кои са най-честите причини за сезонните алергии и как се отключват тези алергии? Сега сме в сезона на сезонните алергии. Mm-hmm. Тоест, ние влизаме в пролетния сезон, което е един от основните сезонни причинители на поленовата алергия. Какво значи поленова алергия? Някои хора имат генетично предразположение от своите родители, други нямат, те ги придобиват, но при цъфтежа на дърветата, при цъфтежа на цветята, при цъфтежа на тревите и особено при брезовия полен, който се явява един изключително активен полен, тогава болните започват да зачервяват кожата, да кихат, да запушват носа. Някои от тях във всеки следващ сезон, който идваш за тях, те увеличават своите оплаквания. Други имат кашлица, имат по-тежка хрема, а някои за тяхно нещастие правят и така наречената поленова астма. Това е поленовият сезон. Други сезонни ринити, които никак не са за пренебрегване и не са малко, но те идват малко по-късно в пролетния сезон, това са алергията към микрокърлежа. Домашният микрокърлеж, особено в нашия град, където е достатъчно прашно, той се явява съставка на домашният прах. Той участва във всички прахове, особено когато е заразен от секрети на екскременти, на животни, от косми и всичко останало. Той се загнездва в старите мебели, загнездва се в гарнитурите, в прахоляка, в колите, в филтрите и по този начин той е пак сезонен причинител, но малко в по-късно проявен във времето, в късната есен, в късната пролет. Края на май, юни те имат размножителен период и ако един болен има и поленова, и алергия към акари, става още по-страшно. Той де-факто има двойна експозиция на алергените. А какви са симптомите на тези сезонни алергии? Как да се усъмним, че е точно алергия? Защото повечето майки лекуват самата симптоматика, но няма да се сетат, че това е алергия. Обикновено децата започват, нали, говорим за детската възраст, децата започват с кихане. Така нареченият алергичен салют се казва това в нашите учебници. Със силно запушен нос, но те нямат общата инфекция, нямат температура, нямат обща отпадналост. Те са живи, но кихат и кашлят в несвяз, особено когато трябва да отидат в парка, в зелените морави, на пясъчниците. Тогава вече майките започват първоначално да мислят, че те са изтинали, но когато отидат при специалиста, самата лигавица на нослетата, на гърлата им показва, че те имат алергия. Особено ако в семейството има алергично болни. Тоест, един педиатър много лесно би разбрал, че това е алергия и би насочил към алерголог. За щастие, да. Колегите са много актуални в това отношение и нямаме проблеми с тях към насочването на съответните дечица към нас. А как става самата диагностика? Как се разбира към какво точно детето има алергия? Така. Най-основното в диагностиката е да разпитате майката за фамилността, която съществува в семейството, за това какво се случва на детето, кога се случва, къде се случва, по какъв начин стават оплакванията, за което тя е довела своето дете. Оттам нататък е хубаво да направим един физикален преглед, да прегледаме детето, ако се налага консултация с допълнителен специалист. Да, по същия начин обикновено се включват отоларинколозите, нали, при нас. И от една хубава кръвна картина да се ориентираме има ли повишен брой озинофилни клетки, тъй като те са една част от маркерите за алергичното възпаление, което е това възпаление. И пристъпваме към по-сериозната част, вече специализираните изследвания за алергия. Най-древният и най-правен до момента тест, това са кожно-алергичните тестове. Те се правят на ръката с накапването на алергени, не са болезнени, не са бодеме. И изчакваме 15-20 минути първи тип алергична реакция, за да се получи зачервяване. Ако има такова,
то тогава ние отчитаме по съответната скала. Това обикновено става при по-големите деца, тъй като самите деца са палави, а те трябва да стоят мирни, което е изключително трудно и за възрастни 20 минути да стоят мирни. Да. Но пък има други начини. Сега в нашия пазар навлязоха лаборатории, които ни предлагат кръвни тестове за алергии, които са изключително подходящи за по-малката възраст. И по този начин ние успяваме вече да се ориентираме за какво става въпрос. А лекуват ли се тези алергии или просто симптоматично някак си се приглушават, когато дойде времето, за когато настъпи сезона? Първото лечение е лечението с медикаменти. Нали, най-активната част, която в медикаментозната терапия, това са антихистамините, локалните средства в нослето, а сега като наши първи помощници се явяват и левкотриеновите агонисти, които блокират алергичните процеси. Няма да говоря с имена заради фирмите, за да няма сърдити колеги за това нещо. Правилно. Но истината е тази, че ние вече с годините правиме така наречената предсезонна подготовка на болни, които знаем, че имат поленова алергия. Те са в малка възраст и ние сме с затворени врати по отношение на имунотерапията. Имунотерапията може да бъде направена и след 5 годишна възраст, но децата са все още малки. Образът, който тяхният организъм добива адекватен на образа на възрастния е след 6 годишна възраст. Лично аз предпочитам да правя имунотерапия след тази възраст, а тя се прави по няколко начина. Класическата и единствена стандартна за България, това е производство в България. Тя се прави по схема, инжекционна форма, има я и не е много скъпа и е доста ползотворна. Прави се сигурно от повече от 30-40 години. Така. Другото, което навлезе в нашият така пазар, това са подезичните капки и подезичните таблетки, които в момента могат да бъдат правени за акари и за полени. Тоест, ние не сме свързани ръце. Да. Напротив, ние можем много да помогнем на българския пациент, стига той да ни е съпортен, защото не винаги той е така достатъчно разбран. Казахте инжекционни и капки под езика, инжекции колко често трябва да се правят? Всеки ден, всяка седмица, всеки месец? Инжекциите не са класически инжекции, те са направени по схема, правят се с изключително тънка игличка. Да. Да, тази игличка, те се правят на лявата и дясната ръка по съответната схема за съответният алерген. Те са унифицирани, стандартизирани, одобрени са от нашите здравни власти, така че няма никакъв проблем. Правим и на деца, правим и на възрастни с много голям ефект. А можем ли да предотвратим по някакъв начин алергиите? Това е с имунотерапията. Имунотерапията продължава 3 до 5 години. Целта на имунотерапията ни е да създадем една преграда между болният и външния свят, да изградим така наречените блокиращи антитела и при среща с полените сакарите те да не реагират. Добре, а това е когато вече се е създала някаква реакция. А можем ли да гледаме така детето си, от както се роди, както се казва, че да не получи никога такава реакция? Можем, ако живеем в чистия въздух, ако го храним в правилната среда, ето да, кажете, ако няма стреса неща и така нататък. В този голям град мегаполис това е изключително трудно до някъде, тъй като твърде много прахови частици, твърде много мръсотия, твърде много изпарени от автомобилите и това така или иначе се отразява на детският организъм, пък и не само на детския, на нашия. Ние всичко това го вдишваме. И все пак нека да дадем някакви съвети. Ето, събота и неделя да ходим в планината. Задължително, може би. Задължително, без да се притеснявате, дори да има поленова алергия.
на чистия въздух и горе, децата се чувстват изключително добре. Другото, което е хигиените. Навече мисля, че излишно доказвам, че децата при прибиране вкъщи трябва да бъдат санирани, измиване на ръцете, на лицето. Да си сменят дрехите, може би. Да си сменят дрехите и да се хранят правилно. По-малко. Климатиците до каква степен са виновни? Климатиците са новия бич на алергичната компонента. Те разпрашват въздуха специално за праховите частици и акарите. Още повече, че те имат влага и по този начин и голяма част от плесените също се завъртат и стаите. И така или иначе, много често, ако седнете до мене, ще чуете, абе нищо му нямам, а като седне в колата и започва да киха и да кашля. Значи бащата пуска климатика в колата и там започва прахоляка от самата кола, който ние няма как да го премахнем, разбирате. То просто е неизбежно, дори да е мия всеки ден, пак е също. Да. Нали, в една такава ситуация. А някои от храните, да кажем, които се включват, защото те правят кръстосани реакции с полените, да кажем, при по-тежки полинози правят кръстосани реакции с консумацията на ябълки, на сурови ядки. Тук ще ви спра, защото ще си говорим за хранителните алергии в следващия ни епизод на Наука за здраве. Съгласна ли сте? Добре, няма проблем. Добре. Това беше към тази част на полените, но нямам нищо против. Благодаря ви. И аз. Yes.